Главният прокурор и министр на правосъдието на Съединените щати Джеф Сешънс заяви под клетва пред Сенатската комисия по разузнаването, че по никакъв начин не е свързан с руската намеса в президентските избори в страната през 2016 година. По думите му, предположенията, че той може да е участвал в тайни преговори с руската страна за манипулиране на вота, са, цитирам, ужасна и отвратителна лъжа. Сешън сутре да е обсъждал с руски представители, каквито и да било теми, свързани с американските избори. Министърът на правосъдието даде показания на открито заседание на Комисията по разузнаването в Сената, която разследва намесата на Москва в избора на Тръмп за президент. Неговото изслушване последва показанията на уволнение от Тръмп директор на Федералното бюро за разследване Джеймс Коми, който обвини президента, че се опитал да му окаже натиск да прекрати разследването срещу бившия съветник по националната сигурност Майкъл Флин за връзките му с руски официални представители.